Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Започна записването на бъдещите гимназисти в профилирана гимназия Пейо Яворов след обявяването на първият етап от класираното. Учебното заведение отчита с удовлетворение, че и петте паралелки с абсолютна пълняемост на база подадени от учениците документи с заявени желания. До вчера беше срока за обявяване на класирането и още сутринта получавахме обаждания от родители, притеснени, съответно и от ученици, какво става с класирането, но след 14 часа излезе класирането и днес съответно стартираме записването на учениците до петък. Интересът е изключително голям и от страна на родителите, и от страна на учениците. Можем да се поздравим с това желание да дойдат при нас. Профилите, които за следващата учебна година предлага на учениците гимназия Пейо Яворов, какви са и можем ли да кажем коя е най-желаната паралелка? Профилите, които не за първи път ги обявяваме във вашия ефир, са чужди езици с интензивно изучаване на английски език и втори профилиращ френски, който знаем, че 11 и 12 клас всъщност стават профилиращите предмети. Изключителен интерес имаме към математическата паралелка, профил математика с разширено изучаване на немски език. За първи път имаме математика с разширено изучаване на немски език и има желание, има интерес от страна, пак ще кажа, и на родители, и на ученици. Традиционната, хуманитарната ни паралелка, там е най-голямото желание от страна на родителите, сега като класиране. Мога да кажа, че всъщност и петте паралелки са ни с 26 пълняемост, като много малко са на различно от първо желание. Което е прекрасно, е, да, разбира се. Четвъртата паралелка, софтуерни и хардуерни, там също е много голямо желанието и интереса от страна на родители и ученици. И петата природни науки, не на последно място, разбира се. Това са ни петте профила, с които пак ще се срис да се повторя, пълни са. Изчакваме записването до петък. До 20 юли ще бъдат обявени списъците с приетите на второ класирана гимназисти. До 22 юли е записването. Ден по-късно, на 23 юли, ще бъдат обявени записалите се ученици и броя на незаетите места след втори етап на класиране. На 26 и 27 юли се подават документи за участие в третия етап на класирането. На 29 юли се обявяват приетите след този етап. На 30 юли те вече трябва да се запишат. Останалите незаети места се обявяват до 2 август и се запълват до 10 септември. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.